Пластмасовите контейнери за вода и храна могат да отделят химикали. Кои са по-безопасните за съхранение? Пластмасата е баланс между удобството и потенциалната токсичност. Една от най-често използваните пластмаси за напитки е PET. Тя се използва масово за бутилки за вода и безалкохолни и е предназначена за еднократна употреба, защото при определени условия може да отделя химикали в течността. Друг пример е стиропорът, който е пластмаса с обозначение PS и се използва в чаши за кафе и опаковки за храна, а някои изследвания го свързват с потенциални проблеми за репродуктивното здраве и го разглеждат като възможен канцероген. По-добър избор са пластмасите с маркировка номер 2 HDPE и номер 4 LDPE. Те се използват за бутилки за мляко, туби за вода и опаковки за храни. Заради химическата си структура тези материали показват по-ниска миграция на химикали, което ги прави по-предпочитан избор, когато се налага да използваме пластмаса. Следващият път, когато купувате бутилка или контейнер за храна, погледнете цифрата и съкращението в триъгълника на дъното. Стъклото е най-добрият вариант, но е по-тежко.